Внимание! Без глутен, без мазнина, изцяло веган. На всичкото отгоре богати на белтачини. И така, приятели, дойде моментът на истината. Внимание! Без глутен, без мазнина, изцяло веган. На всичкото отгоре богати на белтачини. Какво да кажа? Просто невероятен вкус. Може да си и хапвате просто така, с притурка от задушени зеленчуци или просто с една лъжичка мед. И ще знаете, че сте направили правилният избор. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите един лайк, абонирайте се за канала, ако още не сте го направили, и до следващия път. Чао, чао!